Минутите на опорни хора продължават. Тук при мен вече е професор Пламен Киров, преподавател по конституционно право. Добър вечер, добре дошли. Благодаря ви, че сте гост на опорни хора. Здравейте. Професоре, какви са възможните сценарии, ама реалните такива, доколко може да издържи един кабинет на малцинството с такива плаващи мнозинства? Виждаме, два дни не могат да съберат кворум, трябва да се гласува актуализация на бюджета, оставките, ако щете, назначенията евентуално на нови министри. Според мен всичко ще приключи в рамките на 10 дни. Но, разбира се, нямам пред себе си кристална сфера да гледам и да гадая. В България всичко е възможно по принцип. Има хипотези, които са чисто теоретични, които при нас не могат да се реализират в други условия, в други държави. Могат да просъществуват правителства на парламентарните малцинства. Нали, по някои случаи те са много трайни. Но в България към момента е изключено да стане. Първо, защото самият парламент е много фрагментиран. И на второ място, защото за да имате едно правителство на малцинството, което да стабилизира страната и да управлява добре, това означава, че то трябва да излезе с една категорична, приемлива за широк кръг от политически субекти, но и за обществото като цяло, политическа програма за управление, която да бъде подплатена с законодателна програма. Ма те няма такава. И освен програма. Това финансова програма, тъй като без да има ресурс, финансов ресурс, който да подпомага реализирането на една такава програма за управление, това няма как да стане. Не виждам нито първото, нито второто, нито третото. Тоест тези предпоставки, които са задължителни за да управлява правителството на малцинството, те не са на лице. Следователно няма как в този парламент да успее едно малцинство, което да закрепи правителството. А трябва ли така да търсим 12 души, бройката да гледаме? Това не са един, двама, трима, което сме го виждали в предишни години. Златни пръсти, много имаше. Да. Ами, струва ми се нереалистично да бъдат намерени такива хора, които постоянно да гласуват в подкрепа на правителствените инициативи. Тогава игра с кворума, сега чисто конституционно, докъде? Вижте, тази игра с кворума може да се играе от всички страни, то с еднакъв успех. Единият път едните ще провалят кворума, следващия път други ще провалят кворума, няма да има заседание. В други случаи ще има заседание на ръба на кворума. Това е много тънък лед и ако някой разчита с това нещо да управлява повече, отказах, 10 дни, хайде, месец, нали? Това е вашата прогноза. Това е изключено, това е изключено. И? Отиваме към предсрочни избори, не е, но преди това трябва да се завърти рулетката. Не е задължително. Тук какви са възможните сценарии? Да се отиде към формиране на ново правителство чрез преструктуриране на парламентарното политическо пространство. Възможно в този парламент? Ами, вижте, вярвам, че тя политиката е изкуство на възможното. Но предвид все пак на така една каскада от кризи, които ни връхлитат, при това нито една не сме решили по един задоволителен начин и се задава следваща, ако има отговорни политици все пак в тази държава, те би трябвало да постигнат някакво съгласие по няколко основни пункта. Ами, ето, вземете, например, инфлацията. Сега тук, като че ли повишаването на доходите се смята като едно така универсално средство, painkiller, нали, за решаване на въпроса с ниските доходи и укротяване на инфлацията. Хората да могат да посрещнат високите разходи поради покачването на цените. Обаче, ви като изсипете едни пари, това ще го каже всеки икономист. Да, помпа си инфлацията по този начин. Я помпате допълнително. Е да, вярвам, че определени политически сили ще извлекат временен дивиденд от това, което ще кажат, ние ви повишихме доходите, само че това повишение или е изядено от напред, или ще бъде в рамките на 2-3 месеца, след което хората ще кажат, да, вие ги вдигнахте. Ама пенсията. Той всичко останало се вдигна. Се вдига, така че никакъв ефект няма да има върху икономиката. По-скоро едни тук такива дребни ходове или пък да се премахне тавана на пенсиите.
И той не се маха, пак има таван, но вече... Знаете ли колко хора в България към момента получават пенсии на тавана? Имаше такава сметка, не са кой знае колко много тези така. Хора. И вие на тези хора ще вдигнете до 3000 лева тавана. И 500. И ще окаже, че до тези пенсии ще достигнат само лица, които са работили в банковата сфера 97-ма година, когато фалираха банките. Защото само те са осигурени на такива доходи, че да стигнат до тавана. Това е една безсмислена и много глупава мярка, но тя върви в публичното пространство и хората казват, да, ето, грижат се за нас. Дига се тавана. Да. Това е нереално като политика. В смисъл, то звучи добре, може да бъде направено, но резултатите няма да бъдат никакви. Ама, професоре, нали виждате как ще мине тази актуализация, когато пак стигаме до тази бройка? Те липсват хора. На ресорна комисия видяхте според какво мене, се случи. Според мене, могат да се договорят и да постигнат някакво крехко съгласие за актуализация на бюджета. Тъй и толкова има сфери, които са, да, които са където е належащо да се дигнат малко средствата. Разбира се, тук вече стои въпроса, да, разходната част се дигаме, а приходите откъде ще дойдат, нали? Но все пак тук икономисти трябва да преценят докъде и колко, да се намери някакъв баланс. Но от гледна точка на... Но управлението на държавата, от гледна точка на парламентаризма, това да имаме работещ парламент, защото нали, чакаме едни пари от плана за възстановяване и устойчивост. Ама, нали, трябва да минат едни 20 закона минимум. 20 закона, при положение, че до сега са минали 2 или 3, и то доста спорни. Имаше опити, т.е. така, излязоха в публичното пространство едни текстове, които бяха посрещнати, да не кажа така на нощ, но не много ласкаво от юридическата гилдия, като българския закон Магницки, този проект, който всички обявиха за тоталитарен или за фашистки. А защо всички сега предложението за реформиране на дейността на КОМПИ и по-скоро този закон за борба с корупцията, който е доста спорен в своите юридически решения. Той наподобява ли БГ Магницки? От това, което наподобява? Сте виждали? Той наподобява така някакво наше творение, което отначало е сбъркано, но ние се опитваме да го правим по-добро. Сега, такъв орган трябва да има. Друг е въпросът, къде трябва да се намери баланса. Как да работи, как да функционира така, този да орган? Така, че да има ефект. Ами вижте, предложените решения мисля, че не са добри. Защо? Защото това е преписан стария закон към 80% от текстовете и тези 20% нови текстове, които се предлагат, те са първо контрапродуктивни. Част от, по отношение част от тях... някои от тях? Само Конституционният съд може да каже дали се противоречат на Конституцията. Да, защото и чухте какво каза, но, били вижте, така като се четат правомощията на тъй наречените разследващи инспектори, те като че ли се опитват да създадат една паралелна структура на българската прокуратура. Това няма как да стане. И Конституционният съд няма да му даде зелена светлина. И на Кирил творците, Петков на творците искал на този негов закон... Гешев. Така ли ви изглежда, професоре? Ами, така изглежда. Подхода, който е възприят, така изглежда. Паралелна структура на прокуратурата. Да. С паралелен главен прокурор, колкото и неадекватно да звучи, но за да бъде ясно, може би. Това е целта. Вижте, това е, искате да постигнете една легитимна цел, да се борите с корупцията, само че не сте подбрали добрите средства, за да постигнете тази цел. Значи, добра цел с негодни, преследвана с негодни средства. Това е съвсем накратко така, моето така, отношение към въпросния законопроект. А ако глави КПКОМПИ Бойко Рашков, как ви изглежда, например, тази негова кандидатура? Вижте, аз не искам да се произнасям по личността на професор Рашков, защото той... Той не е ли доцент? Добре, може би ще стане професор. Има време. Нали? Но, дали ще бъде Бойко Рашков, дали ще бъде някой друг. Ама нали идеята е да има резултати? И в добре функциониращата държава хората в управлението се сменят, но институциите остават. Това ви казвам и аз. И тогава, когато имате една добра
правна основа, добре така балансирани правомощия на органи и се изгради една професионална структура, тя ще работи добре. Ако ние разчитаме да дойде един така ангел небесен и той като един много честен човек ще оправи всичко, обикновено така се разчита в тоталитарните структури. Да, защото гледаме кой да угоди. Добрият президент, който се родочава цялата власт в себе си и оправя всичко в държавата. Няма как да стане. Да, се чакаме месията, който да оправи еди коя си институция. Ами това не е грешката на българите. Това не е грешката на българите. Ние или търсиме личността, на която и придаваме някакви такива божествени характеристики и възможности, или пък създаваме структури, нови и нови структури, като нещата изобщо не се променят практически. Тези структури са мъртвородени и не могат да функционират. Сега БГ Магницки. Необходим ли ни е изобщо такъв закон? Защото разбрахме, че от Правосъдното министерство се работило върху няколко варианта. Не е бил този, който излезе като драфт, като чернова. Видяхте и вие тогава го коментирахте. Всички се отрекоха. Но все пак имал един съвет за финансова стабилност. Нека да работят. Аз съм вътрешно убеден, че до никакъв резултат няма да стигнат. Тъй като един такъв закон с този подход, който е предложен, а той е предложен с такъв подход, защото той е взаимстван от чужда правна система, от американската правна това система. Това, необходимо ли е да взаимстваме? При това той е насочен не към американски граждани, толкова колкото към граждани на други държави. Този закон при нас не може да функционира. Такъв закон не може да функционира. Така че, нека да работят там екипите, те са анонимни, но ние не знаем кои работят там. Никой не иска да си признае, че работи в тази работна група към министъра на правосъдието. Аз съм убеден, че резултатът ще бъде нулев. Не, доцент Кислова каза, че работи в тази група, но не става въпрос изобщо за този текст, който излезе. Добре, така, че добре, тогава да ни кажат кои са принципите, на които ще залегнат в основата на този текст. Чакаме от правосъдния министър. Аз чакам, ще ми бъде интересно да дочакам. Защо е необходимо да вървим в тази насока? БГ, Магницки или пък ето КПКОМПИ на две, за да имаме свой си, в кавички, разбира се, главен прокурор. Разбрахме, че сега, може би, БГ Магницки са авторе, Асен Василев, това го казаха от Има такъв народ, ако може да вярваме. Защото ние искаме да приемаме закони бухалки, които да бъдат насочени към конкретни лица или конкретни структури, може с търговски субекти. Тоест, винаги ли е било субекти. Така? В България винаги е било така и така ще бъде, ако ние не затворим тая страница. Ние не се борим с корупцията като явление, така да изсветлиме всякакви процедури, така че да няма място за нещо, което да остава скрито. Да не са известни лицата, които участват в една или друга процедура, начина по който преминава тази процедура, начина по който се печелят обществени поръчки и така нататък и така нататък. А ние правиме закони, които да обслужват властта така, защото тя да може да се разправя обикновено с политическите опоненти, на първо място и на второ място с неудобните и икономически субекти. Казвате, правиха го и предишните, правят го и настоящите такива. Така ли? Правилно ли ви разбирам? Ами не мога да открия някаква еволюция в посока на по-добро управление. Пък видяхте, нали беше нулева корупция, финално се хванаха за гушите, извинете ме за израза, заради едни милиарди. Вижте, те, думите са нещо много хубаво. Лошо е, когато се стигне до реализация на така на афишираните цели и когато средствата показват съвсем други намерения, различни от заявените. Добре, когато говорим за намерение, като намерение ли ще си остане тази прословута съдебна реформа? Закрихме спецправосъдието и... И приключихме със съдебната реформа. Защото, както се вижда, нали, претенциите бяха да се воюва с главния прокурор. Ама видяхте, казаха, с този състав на ВСС няма как да се случи. Те се надяват на нов състав, обаче пък трябва да има ни 11 гласувани от Народното събрание. Как ще стане? Изобщо не мога да ви кажа в тази ситуация. След като искат да променят състава, той се променя, тъй като мандата изтича. Те да са предприели съответни мерки, за да може да бъде избран такъв състав, независим състав или балансиран състав, да го нарека. След като
поради измененията, които бяха предложени от тогавашният министър на правосъдието Христо Иванов, 2015 година парламентарната квота в Висшия съдебен съвет се избира с квалифицирано мнозинство. След като главният инспектор на съдебната власт се избира с квалифицирано мнозинство, който вече 2 години чака да бъде сменен. След като инспекторите в инспектората на съдебната власт се избират с квалифицирано мнозинство от 2/3. След като конституционните съдии се избират с, забележете, обикновено мнозинство, но в момента има 2 вакантни места в Конституционния съд. Някой пречи ли на мнозинството или на политическите субекти в Народното събрание да седнат и да разговарят? И да Народното събрание да осъществява своите конституционни функции? А то осъществява ли ги? Риторичен ами, е въпрос. Очевидно не ги осъществява, след като има изтекли мандати, а няма попълнени състави на държавни органи. То важни държавни органи. Тоест, това мнозинство ни вкарва в конституционна криза покрай всички останали кризи, които ни връхлит. И сега ще ви помоля, въпреки че казахте, че нямате такава кристална топка, но нека да направим на финала на нашия разговор една прогноза за възможните варианти, чисто конституционно, за това как да продължи да работи това Народно събрание, в случая 47-то. Това Народно събрание може да продължи да работи единствено ако се преструктурира парламентарното пространство, ако се създаде едно експертно правителство, ако искате наречете го програмно правителство, Ти, кризисно Беров, правителство. Може ли? Което да излезе с една програма от 10 точки, колкото да решиме най-важните задачи, които са неотложни, а те са свързани преди всичко с икономическата система. Така, да се оставят на страна онези остри противоречия, които разделят политическите сили и съответно да се намери един балансиран състав на Министерски съвет, който да бъде одобрен от това ново мнозинство в парламента, което да има един кратък хоризонт на работа за изпълнение на общоприетата политическа програма, програма за управление, след което да е ясно, че ще отиде на избори. Това е единственият вариант. Експертен. Това е малко вероятен. Това ще я да ви малко кажа по учебник. Така по думите ви изглежда много лесно, но аз не виждам как би се получило в това Народно събрание. Поради което аз си мисля, че най-вероятно ние ще отидем към предсрочни парламентарни избори. Есента, тъй като август месец няма как да стане, тъй като самата въртележка, тези 3 последователни опита, ако ние стигнем все пак до оставка на това правителство, което най-вероятно ще стане, те могат да бъдат разтеглени за някъде около месец, т.е. представете си, това е юли, така и в края на юли президента разпуска 47-то злополучно Народно събрание, насрочва нови избори, извънредни октомври. Т.е. срока е 2 месеца. Значи сметнете август-септември, края на септември, началото на октомври. И разбира се, президента назначи служебно правителство. Мисля, че президента вече мисли по въпроса за служебното правителство. Мислите, че е наредил четвъртото такова. Защото това е най-вероятният вариант, благодаря който ви. Ще се случи. И до нови срещи, професор Пламен Киров, пред опорни хора. Така се разделяме до следващата събота, точно в 19:30. А сега останете с програмата на телевизия България Онер.